И сега към една вечна тема, която неизбежно вълнува хората. Има ли връзка между парите и секса? От Русия у нас пристигна най-известният сексолог Незови Батко. С него се срещна нашия репортер Ива Василева. В динамичното ни ежедневие често забравяме да контролираме чувствата и усещанията си за света. По-консервативните могат да помислят, че стремежът на съседа към пари е висша алчност, а сексуалното желание на съседката – нимфомания. Според руския сексолог Игор Незови Батко, тези две на пръв поглед независими звена от живота, секс и пари, са свързани помежду си и оказват влияние върху цялото ни същество и контакти. Ние търсим хармония. Търсенето на пари да не измества секса и секса да не измества стремежа към пари. Според светилото в руската сексология Игор Незови Батко, българите и руснаците много си приличат по мирогледа. Ако човек няма пари, винаги има причина, която му пречи да бъде богат. Какво? Държавата, хората, епохата. Светилото в сексуално-емоционалните отношения е установил, че оправдателната стратегия се пренася и в леглото. Не, аз съм творецът. Ако не съм добър в секса, виновен е партньорът. Че финансовата стабилност носи спокойствие, знае всеки също толкова добре, както и факта, че сексът носи удоволствие. Закономерно сякаш при липсата на пари, човекът се лишава и от удоволствието да прави секс. Особено ако парите са основно притеснение на двойката, тогава те не мислят за друго. Възникват претенциите. От своя страна, липсата на секс може да доведе до сериозни не само психологически проблеми, но и до здравословни такива. Това при условие, че не се чувстваме удовлетворени. Ако тези сексуални отношения ни задоволяват, няма правилно и неправилно. Важно е щастието. Зависимостта на секса и парите не определя закономерност богатият да има щастлив сексуален живот. Познавам реализирани хора с много пари, но нещастни в сексуалния си живот. Това ги превръща в лидери в обществото. Какъв сценарий се разиграва в леглото обаче, често остава скрито. В двойката единият може да е лидерът в сексуалните отношения, а другия в печеленето на пари. Но лидерът в една двойка не е задължително да бъде този, който изкарва повече пари. В много страни ролите се разменят и жените печелят парите, а мъжете се грижат за домакинството. Както каза Незови Батко, важна е хармонията и вътрешния комфорт.